HP и Office One Superstore днес откриха първата HP Print Station в България. Най-голямата верига магазини, предлагаща продукти за офиса и дома, разширява портфолиото си от услуги за малкия и среден бизнес в партньорство с Hewlett Packard. Уникалното съчетание на дизайн, избор на медии, формати и качествено производство е новаторско и позволява на всички фирми да постигнат конкурентна способност на достъпна цена. Даваме невероятни възможности на бизнеса и на всички потребители в България да ползват изключителна услуга на най-модерната, една от най-модерните в света за принтиране, за разпечатване, за цялостни решения и за цялостна корпоративна линия. Проектът продължава с откриването на следващите обекти HP Print Station в магазините на Office One Superstore на булевард Джеймс Балчер в София и на булевард Владислав Варненчик във Варна.